които ме гледат. Дойде всички, които ме гледат. Аз съм готвен. Днес играме в Лукарио, както виждате, съм си пуснал лека музичка. На хора, погледа тая, където е Басмет. Съм хакер, не съм. Не искам да бъдеш, защото ще свикам да игра само с хакове. И това не е всичко, бе. Даже хакери. Начинаха да се блокирате, но повече, но това не е добре. Вече не е добре, но ако искам да играя с хакове, защото не изкупете, а иска само да кажа, че не играя с хак. Защото съм някакъв, който обичам казвам. Добра ми казва, сега ще кажа. Тук червите са много глупави. Гледайте, това е някакъв път аз сам се блъскам, искам още ги сменям. Ще бъде нечест. Ей, с този. Това е някакъв 26 хиляди. Няма да е сравнение. Не кажете, че няма да е сравнение. Да стигнем. Поиск. Стигнем ясно. Чакай, да не карам много. Аз казвам, ще умре, гледайте. Да. Ако спре музиката, да мога да продължи, нали това? Днес продължавам. Нека няма помисли да ме муча, но тази хора песничка много ме кефи и ми харесва. Извинявайте, но ако не искате да я слушаме, защото в коментарите ще не искате да слушаме. Просто не много ще ми кефи. Това ще ми ходи, като ми изтегля един се появява. Като ми изключително гадна грешка. Аз ви искам много, че ви правите шер нещо, ей, факта ми. Няма хора нищо не изпълня. Просто, това беше гадно. Вие сме, ще да не се всички на хора един. Много хора много бъл въпрос. Това аз не го обичам. Ето трябва да скакне малко. Ето, switch here. Йо. Цял го след here. И някой ми казва, че се казва Сиделия. Китая. Някой ми вика Сиделия. Сега ще искам
първоначално започвам с лошо начало. Например, за една-две игри лошо начало. Съм си много върстовски. Много щом съм да изключвам. Искам малко да видим. Не се какво закъснявам много и се чувам. Да видим тук. Какво правиш, човече? О, мали човек, много извинявай, че съм наръгал главата, но колкото правя. Много искам да ми правя такъв тип. Правя се. Не ме кефи това, но не знам вас дали ще ви кефи. Защото, виж, например, с хака е чак толкова отдалечена това. Картата. А пък вижте на мен колко ми е отдалечена. Си нещо игра с хака на хора. Аз не искам да ги играя без хака. Това е така просто. Не знам. Снимах и на това на Клашов. Такова, ако не ви излезе, просто пишете моят това. Не ми излезе, пишете ми коментарите, не ще ви кажа да какво напишете да излезе. Съм сигурен, че в целия YouTube ще излезе. Да кажа. Това е просто ненормално, ако не ви излезе. Да, на един мой приятел иска да ми се абонира за клипа на Клаша, но нещо не ме беше намерил. Всеки случай да кажа и на вас, ако такова, да ви кажа да пробвате по другия начин. Ако ви харесва като видите и този формат, окей. Хора, видяхте ли? До половината око ми такова, а пък иначе одеви умрях. Аз това, ама хич не го разбирам. Бъгли. Почва път да опък. Много ме страх да ми умра. Защото 8000, не че се фукам. Не че съм много, но такова. Много гадно се умра. Поне да стигнем, още се намали. О, верно е, нали ни изключваме. И по-честно пак се събирам 26 000, да бъде по-честно, нали? Нали бе хора? Да, и аз като събира 24 000, пак ще събира... Ето така, 26. Просто това ми е най-като такова, така поне нещо такова. Така че ако искате... Не искам да съм и малко гледат пиколите, а пък такова. Аз като разбрах, че мога да се направя YouTube канал, веднага поисках. Ето, готов е. Ютубъра. Мале хора. Най. Много ми пусна таблета. Охлюв! Червей! Айде ладно бе! Ооо! В червения там се гледа капак. Сега. Хора! Не, просто... Още някъде 10. Да 10 000 прах.
свърши магията. Белия, защото той е книглист. Особено си има 20 000 с другия 24, с другия 26. Аз не бързам много да стигам първо място. Искам да съм напълно като хакерите. Първо място за 2 секунди. Хора. Не играя много добре. Това съм забравил как се играе. И съм играл доста добре. Че не мога да играм и хора, вижте колко мазни тъпи скинове имам. Девик реши да снимам клаша за това, че имам балоните да атакам с тях. Но аз мислих, че съм си заредил таблета, но се оказа, че много не съм. Това е много гадно. Нали така, хора? Вече 11 минути. Още приключвам с този клип. Или пък ако напредна доста, може да не го приключва. Ако например, това ще ми е последната игра. Или още една може да направя с един още по-късно. Чакайте малко. Но как ми се ходи при това? Защо ви чуя и защо не това? И да, хора. Какво да ви кажа? Този клип ще е много як и ще ви кача незабавно. И хора, че в този клип може да приключваме гледайте. И хора, може да не снимам много и това ще бъде всичко за този клип. Благодаря, че бяхте с мен. Чао.